За протокола, както казват, Роси Марков. Старт давам на БГ сериала Иванчо и Марийка. Целта е усмивката. Усмивката на българите забелязваме, всички забелязваме, по улиците не се смеят. Това е истината, дори младите. Една усмивка и защо не и малко да се замислим. Има ли сценарий за филма? Сега ще го обясня. Кое е различното и уникалното на този сериал? Различното е, че няма сценарист. Сценаристи са хората. Пращат ми идея, стават сценаристи. Пращат ми скетч до 3 минути, стават актьори. Аз за мен този сериал ще има успех. Защо? Творец е Негово Величество народът. От народа няма по-голям талант. Няма Слави Трифонов, Халаджан, Роси Марков и така нататък. Моята роля е да редактирам нещата, да не пущаме някакви пошлости, да се излагаме. Това е само моята роля. Аз смятам, че ще успеем. Да го направим хубав сериал, с скетчове. Това е целта. От кога започва сериала? Днеска почваме и вече имам екип, в който е къде това е. Имам във Фейсбук, в Ютуб, имейл. Във Фейсбук на първо време пущат скетчове във Фейсбук и почваме, редактираме и ги пущаме в Ютуб и ще видим къде ще ги пуснем. На много места може да ги пуснем. Имаме екип, който трябва да го работи това.